Лекари настояват мерките да не се облекчават, напротив, да продължат поне седмица след нова година. Всякакво отхлабване на тези до сега приложени мерки би било рисковано за здравната система веднага след новогодишните празници да изпаднем в още по-тежка ситуация. Проверка на БНТ. Колко от хората останали без работа заради COVID-мерките ще получат обезщетение преди празниците. Повече от половината от засегнатите фирми вече са подали заявление за това. В специално послание дядо Коледа увери децата, че въпреки особената обстановка в света, подготовката за празника е в пълен ход. Всички обаче трябва да бъдем мили и добри и да спазваме предписанията и социална дистанция. Вие сте с късните новини по света и у нас. Добър вечер! Мобилен пункт за имунизация срещу COVID-19 вече е готов в столицата. Европейската агенция по лекарствата ще излезе с решение за евентуално одобрение на ваксината на Pfizer и BioNTech на 21 декември, с близо седмица по-рано от планираното. Компаниите са успели по-бързо да подготвят нужните документи. Кога се очаква първите ваксини да са в България и да започне вакцинацията в Европа, вижте. Вакцинационната кампания срещу COVID вероятно ще продължи през цялата следваща година, като в първото тримесечие се очаква да бъдат обхванати само медицинските служители. Точни срокове за петте фази не могат да бъдат посочени, защото не е ясно кога и кои потенциални ваксини ще получат одобрение и ще бъдат налични. Не е ясно също така кога ваксините ще стигнат до рисковите групи. И тъй като ще се работи с 6-7 ваксини, ще се работи на 5-6 фази, ще се работи според това коя ваксина кога ще получи одобрение и кога ще дойде и по какъв начин ще се съхранява, защото се оказва, че трябва да имаме 3 различни системи на хладилно съхранение. Всичко това поставя неимоверно тежки, чисто логистични проблеми пред цялата система, пък тя вече е толкова уморена след 9-10 месеца работа с COVID, че не знам вече откъде да изискваме повече от хората. В момента всички усилия са съсредоточени в изграждането на сериозна логистика, тъй като ваксината на Pfizer и BioNTech може да се използва 5 дена след като бъде размразена. Нашите експерти все пак се надяват от април в страната ни да има вече няколко вида ваксини. Но във фаза 1 ще се прилага само РНК ваксината. Във всеки случай квотите и по видове ваксини се определят от Европейската комисия солидарно спрямо населението на страните чрез съвместен механизъм за обществени поръчки. В един момент ще има достатъчно количество ваксини. Проблем ще бъде, както мисля, че е ясно на всички, прилагането им, а именно екипите, които ще бъдат създадени. Защото тези екипи също трябва да имат лекар, а в момента лекарите са, както виждате, дали тези на първа линия или за следващи, или на втора линия, да ги нарека, които преглеждат и лекуват пациенти в болниците, не са толкова много, така че да могат да поемат за кратко време да бъде извършена една такава масова имунизация. А иначе епидемиозите не отчита драматични промени за последните две седмици. Данните в Европа са много противоречиви с 4,5% общ ръст на новите случаи. На този фон България бележи спад с 4,8%, но има страни като Исландия, която регистрира спад близо 26%, в Италия и Гърция 20%. В същото време има страни с огромен ръст като Дания 70%, Холандия 46%. Затова според доктор Кунчев не е подходящо в момента да се разхлабва мерките. Първият в България изнесен център за имунизация е готов. Той ще работи по 14 часа на ден. Там ще дежурят медици от столичната здравна инспекция и общинското здравеопазване. Първият изнесен център за имунизация е разположен пред столичната здравна инспекция. На входа са монтирани табла, които ще показват информация за ваксината. Палатката е място за регистрация и изчакване, а ваксината ще се поставя в 3 фургона с общо 6 кабинета. Ще стартираме с стоматолози, фармацевти, помощник фармацевти, общо практикуващи лекари, лекари на свободна практика. Ваксината ще се поставя след преглед. Процедурата ще отнема около 20 минути. По един фургон има два пункта,
който работят от 6.30 до 20.30 на две смени, това поема 84 пациента. При необходимост в София ще бъдат разкрити още два изнесени центъра за имунизация. Ние сме готови, включително ако се наложи и в ДКЦ-тата да се организират. Вече го направихме веднъж чисто организационно с COVID-зоните. Ако се наложи, изнесени центрове ще бъдат разкрити и в други градове на страната. Здравният министър очаква повече работещи на първа линия да поискат да се вакцинират. В момента те са около 33%. В някои лечебни заведения в страната продължават лекари, сестри и санитари да подават информация, че желаят да се вакцинират, така че цифрата предстои да бъде променена. Работим по създаването на форма за информирано съгласие за всички български пациенти. В София около 40% от персонала на общинските болници е готов да се вакцинира срещу COVID-19. 7 лечебни заведения в столицата са заявили желание да разкрият кабинети за имунизация на служителите си. Мерките да не се разхлабват след 21 декември настояха от Българския лекарски съюз. Мотивът им няма намаляване в броя на приетите в болница. Даже трябва да продължат минимум седмица след новогодишните празници според управителя на Националната здравноосигурителна каса. От Българския лекарски съюз настояват мерките да не се облекчават преди празниците. Не наблюдаваме всъщност намаляване на броя на заболелите в болничните лечебни заведения, както и такива в интензивните отделения. За нас всякакво отхлабване на тези досега приложени мерки би било рисковано за здравната система веднага след новогодишните празници да изпаднем в още по-тежка ситуация. Темпът на запълване на болничните легла и особено тези в интензивните отделения трябва да се задържи, каза още доктор Маджаров. Лавината, заливаща болниците, намалява, смята той, но трябва да се стиснат зъби и по Коледа да сме в тесен кръг със семействата си. И докато председателят на Лекарския съюз не се ангажира колко време трябва да продължат мерките, това направи професор Салчев. Подкрепям това, което министърът предлага за удължаване на мерките, а ако питате професионалното ми мнение, е минимум една седмица след новогодишните празници, защото тогава съвпадат и други празници и да не натоварваме системата. Ще чуваме в пълнота гласа на професионалистите, на нашите колеги, които изказват професионалните си мнения както за мерките, така и за управлението на кризата. И ви обещавам, че няма да се ръководим от емоции при вземането на решенията. От 1 ноември с задна дата и медицинските сестри, които работят при общопрактикуващите лекари, да получават по 360 лева месечно, поискаха още от Българския лекарски съюз. Тези мерки да продължат до края на епидемичната обстановка. Предложението за възнагражденията от 360 лева бруто на месец на професионалистите по здравни грижи ще бъде входирано от представителите на държавата в лицето на госпожа Начева. И аз разчитам и вярвам, че членовете на надзорния съвет ще подкрепят решението, което беше взето днес. Българският лекарски съюз подкрепя решението антигенните тестове максимално бързо да се приравнят към PCR тестовете. В понеделник се очаква да бъде издадена заповедта за това. Ще има представител на извънболничната помощ в Националния оперативен щаб и друго решение от днес. От Българския лекарски съюз казаха, че продължават да работят заедно с Министерството на здравеопазването и Националната здравноосигурителна каса, като до края на годината трябва да се подпишат рамковия договор и анекса. Около 3000 души в неплатен отпуск са одобрени за помощ по програмата Запази ме до момента. Заявилите компенсации от 24 лева на ден заради затворени ресторанти, магазини, фитнес и спортни зали са над 18 000. Колко от тях ще получат помощ преди края на годината? Отговорите от Алеша Шаламанов. Галин Иванов работи в пловдивски ресторант. От края на ноември е в неплатен отпуск. Подава документи за компенсация от 24 лева на ден в бюрото по труда. Като се съберат всичките почивни и работни и празнични дни, остава една сума, която просто не е достатъчна. Нито за покриване на разходи като наем, нито за предстоящите празници, които не знам как ще се изкара просто. Галин очаква да получи компенсацията след празниците. Доволен съм, че този път, не като март месец, има нали, някакви помощи, които се дават за хората, за бизнеса като цяло, но за съжаление има доста спънки и забавения. Мерките трябва да се взимат превантивно, а не когато вече сме на прага на фалит. В
В София Петър Ангелов е освободил 50 служители след първото затваряне през март. Останалите 50 са в неплатен отпуск и разчитат на компенсация от бюрото по труда. Изобщо една седмица ни отне с непрекъснати промени, за да подаваме документите и до сега не сме чули нищо. И пак повтарям, че ние знаем, че за декември парите ще се изплащат януари. Ние сме подали за последния ден от ноември. Още не сме получили нищо. Тоест хората нищо не са получили. От агенцията по заетостта обясниха, че заявленията се разглеждат по датата на постъпване. Ежедневно нека работодателите следят на страницата на агенция по заетостта списъка с одобрени и неодобрени лица. Направим всичко възможно тази седмица да изплатим всичко дължимо за октомври и ноември. По програмата са осигурени средства за компенсация на 33 000 души в неплатен отпуск. Европа продължава да затяга мерките. 10-дневна карантина за влизащите в Австрия българи от 19 декември. При влизане в страната нашите сънародници трябва да посочат къде ще отседнат по време на карантината си. Най-рано след петия ден е възможно освобождаване, но само след отрицателен PCR или антигенен тест. Изключения се правят само ако при пристигане се представи тест, направен преди не повече от 72 часа. Това се отнася само за служебни пътувания, хуманитарни групи или за хора, които трябва да присъстват на съдебни дела в Австрия. А Германия, Франция, Италия и още 5 държави, включително Бенелюкс, обявиха, че ще координират вакцинационните си кампании след очакваното одобрение на първата ваксина. Новината идва на фона на все по-строгите мерки на стария континент. Нидерландия навлезе в 5-седмично затваряне. Най-строгите мерки в страната от началото на пандемията. Не работят повечето магазини с изключение на стоките от първа необходимост. Затворени са кина, фризьорски салони, спортни зали, а от утре и училищата. Властите съветват да не се пътува зад граница до средата на март. Ограниченията ще се разхлабят леко за 3 дни около Коледа, когато домакинствата могат да приемат 3 вместо само 2 гости. Да се надяваме, че ваксината ще дойде до края на месеца, но ще трябва една година за имунизиране на всички. Остави въпроса колко ще имунитета. Така че трябва да свикнем с мисълта, че това е новото нормално. От утре до 10 януари и Германия затваря училища и повечето магазини. Жителите на страната днес пазаруваха за последно преди новите ограничения. Ресторанти, барове и местата за забавление не работят още от ноември. Купувам последните ми коледни подаръци. Избягвам да пазарувам онлайн, защото ще настане хаос. Затова реших да се наредя на опашка. За Коледа ще се допуска едно германско домакинство да приема най-много до 4 близки от семейството. Франция вдигна националното затваряне, но правителството посочва, че заболеваемостта не позволява по-голямо разхлабване. Така театри, кина, барове и ресторанти остават затворени. Вечерният час от 20 часа до 6 сутринта ще бъде вдигнат единствено за Коледа, но не и за новогодишната нощ. Дневната смъртност в Италия остава около 500 души и правителството обмисля по-строги мерки между Коледа и Нова година. До края на седмицата американският регулатор може да одобри ваксината на Модерна, която ще се използва заедно с препарата на Pfizer. Американските власти планират да вакцинират 20 милиона души до края на декември и 100 милиона до края на март. И Северна Македония затяга за празниците ограниченията срещу COVID-19. Пакетът от мерки се нарича «Празнувай отговорно». Той влиза в сила от 18 декември до 21 януари. Храна за вкъщи ще се предлага вече само до 18 часа вместо до 21, както е сега. Остава в сила забраната за събиране на хора на обществени места. Контролът е възложен на местните власти. Препоръчва се избягване на струпванията на хора по площадите в новогодишната нощ. Остава в сила и препоръката да не се излиза без нужда от дома след 18 часа. Мерките се отнесуват на ограничуване на работното време на гостителските обекти, забрани за организиране пред новогодишни и новогодишни прослави на отворен и затворен простор. А имаме ясни препоръки до верските заедници, до работните организации и до общините, препоръки за работата на ресторанните в хотелските обекти. Сърбия пуска газа по тръбопровода Балкански поток на 29 или 30 декември, обяви президентът Александър Вучич след разговори с руския външен министър Сергей Лавров в Белград. Сръбският лидер се обяви срещу рекет във външната политика по повод евентуални американски санкции заради покупката на руски газ. Вучич уточни, че е готов да купува газ и от друга ден, но само ако е по-евтин. По-рано Лавров беше в Босна, където се срещна първо с сръбския представител в тричленното председателство Мирослав Додик. По-късно беше предвидена среща с тримата съпредседатели. Представителите на хърватската и мюсюлманската общност не дойдоха с мотив, че Лавров е проявил неуважение. Причината на първата
първата среща на руския дипломат с Додик е липсвал държавният флаг на Босна. Инцидентът няма връзка с руската позиция и развитието на отношенията с народа на Босна, заяви по-късно Сергей Лавров. Добра новина за Бургазлии. Язовир Камчия започна да увеличава обема си. Благодарение на обилните валежи от дъжд в Бургаска област, 9 милиона кубически метра вода са влезли в язовира само за седмица. Знаете, регионът е застрашен от водна криза, тъй като единственият водоизточник в областта намали обема си с близо 80%. Нивото на язовир Камчия, който беше на крачка от мъртвия си обем, започна да се покачва. Само за седмица 9 милиона кубични метра вода са влезли в язовира, който захранва с питейна вода Бургас и Варна. От водоснабдителното дружество заявиха, че прогнозите са оптимистични, тъй като се очакват още валежи. Обема в момента е около 115 милиона и половина, което наистина това не радва, защото започна да вали усилено в района на Сливенския и Котлинския Балкан и река Камчия започна да дига ниво, което ще вдигне нивото и на язовир Камчия. Средно за района са паднали 86 литра на квадратен метър. Това би могло да намали възможността от обявяване на воден режим в областта през следващата година. В същото време, в момента се работи и по проект, който да осигури вода на хората от алтернативни източници. Министърът на околната среда и водите Емил Димитров издаде заповед, с която до 20 февруари трябва да бъдат готови всички съоръжения към двата язовира Ахелой и Порой. Някои дейности ще бъдат извършени до тази дата, други не. Все пак работата е доста, но Бургас и областта няма да остане без вода и няма да бъде на режим за лятото. Надеждите са за допълнителни количества валежи от дъжд и сняг, за да се избегне възможността от воден режим по Южното Черноморие. Верижна катастрофа блокира за часове движението по международния път Русе-Букурещ, а микробус се оказа затиснат. Шофьорът му е с леки наранявания. Според очевидци, такси е спряло рязко и движещият се зад него тир е намалил скоростта. За да избегне удара, шофьорът на микробуса зад тира е направил маневра, но е бил ударен от друг камион и се е забил в тира. Заради инцидента се образува километрична опашка. COVID-пандемията накара много туристи тази година да отложат пътуванията, включително и до дома на дядо Коледа в Лапландия. Добрият старец обаче увери разтревожените деца и техните родители, че подготовката за празника е в пълен ход. Той не забрави да призове за спазване на санитарните мерки и социална дистанция. Полярният кръг в Северна Финландия. Тук, в Руваниеми, Лапландия, живее дядо Коледа и подготвя подаръците за светлия празник. По това време на годината обикновено е пълно с хора, но сега посетителите са малко, а добрият старец ги поздравява зад плексигласова преграда. Скоро му предстои да тръгне на ежегодната си световна обиколка на шейната със северни елени. Здравейте всички! Някои деца се тревожат за настъпващата Коледа заради особената обстановка в света. Мога да ви кажа, че тук на полярния кръг подготовката върви изключително добре. Всички обаче трябва да бъдем мили и добри и да спазваме предписанията и социална дистанция. Можем да намерим нови начини да бъдем в контакт с нашите приятели, роднини и любими хора, така че бъдете добри един към друг. Коледа идва скоро. Разликата в сравнение с миналата година е видима и за посетителите. Бяхме тук веднъж, когато детето беше малко, но беше много по-оживено, с много повече опашки. Междувременно служителите в пощенския клон в селището на дядо Коледа продължава да получават писма от деца по цял свят. Много от тях са от семейства, които тази година не могат лично да предадат желанията си на добрия старец. Така, завършваме. Спокойна вечер.